السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم Светия пророк салалаху алейхи васелам, към неговото поддържане на единството на Аллах, неговия живот, ще спомена събития, да споменавам събития. В предишната си проповед бях споменал събития, свързани от неговия живот, които отразяват неговата преданост към единството на Аллах. Относно събитията по време на завладяването на Мека, когато светия пророк салалаху алейхи васелам е унищожил идолите, които вземали място в свещената Кааба, той направил това, за да демонстрира на меканците безполезността им и безполезността на идолите, на които са се покланяли, това имало ефект, които известни идоли около Мека, като Манат, Уза и Сува, също били унищожени. Жителите на Таиф се покланяли на виден идол, наречен Лат. Жителите на Таиф помолили светия пророк салалаху алейхи васелам този идол да не бъде разрушаван в продължение на няколко години, 3 години. Обаче светия пророк салалаху не могъл да приеме това и след това поискали идолът да не бъде разрушаван в продължение на 1 година. Светия пророк салалаху обаче отново отказал. Накрая те поискали идолът да не бъде разрушаван в продължение на 1 месец, за да могат хората все още да приемат ислама, но слабите и необразованите да не се дистанцират, като видят как идолът, на който са се покланяли, е незабавно разрушен. И светия пророк салалаху алейхи васелам обаче не позволил това и се погрижил идолът да бъде незабавно унищожен. Предаността на светия пророк салалаху
към единството на Аллах и почитта, която той изпитвал към него, не е позволили този идол да остане нито миг повече. Светия пророк салалаху алейхи ва салям е заповядал всичко освен Аллах, което е станало обект на поклонение, да бъде унищожено. Жалко е, че днес голям брой мюсюлмани все още се покланят пред гробове и вместо да търсят помощ от Бог, те търсят помощ, като призовават погребаните в тези гробове. Няма съмнение, че Бог е жив. Светия пророк Сърм се е изправил срещу могъщите и добре въоръжени жители на Мека, за да поддържа единството на Бог и в крайна сметка да избави свещената Каба от 360-те идола, които са били там. Освен това, Светия пророк Сърм е предприел голяма борба, за да установи здраво единството на Бог в сърцата на хората. Светия пророк салалаху алейхи ва салям е научил своите сподвижници, като е обръщал внимание и на най-малките детайли, което е довело до факта, че е било невъзможно дори и най-малкият намек за приписване на съдружници на Бог да съществува от тези сподвижници. Това включвало и ученето на сподвижниците да не преувеличават дори в своите хвалби относно Светия пророк Сърм. Записано е, че Светия пророк салалаху алейхи ва салям е инструктирал мюсюлманите да не преувеличават в своите хвалби за него, както християните са преувеличили в хвалбите си за Исус алейхиссалам. Светия пророк салалаху алейхи ва салям е казал, че той е просто един слуга на Аллах, така че когато говорят за него, те трябва да казват, че е слуга на Аллах и неговия пратеник. Веднъж Светия пророк салалаху алейхи ва салям е чул Хазрат Умар разделянху да се кълне в баща си, на което Светия пророк салалаху казал, че Бог е забранил да се кълне човек в предците си,
И ако човек трябва да се кълне в нещо, тогава трябва да се кълне в Бог. В противен случай трябва да мълчи. Светия пророк Селам не можел да понесе дори намек нещо да бъде издигнато като партньор на Бог. Веднъж някои сподвижници представили един случай пред Светия пророк Селам, който се изправят лице в лице с един невярващ в битка и невярващият трябва да го удари с меча си и да му отсече ръката. След това невярващият се скрива зад дърво, казва, че приема исляма в името на Аллах. В този случай трябва ли все пак да убият този човек? Светия пророк Селам е казал, че в такъв случай невярващият не трябва да бъде убит. Един сподвижник попитал, дори ако е казал това, след като е отсекал ръката си, Светия пророк Селам казал, че ако човек изрече вяра в единия Бог, тогава той не трябва да бъде убит. Защото ако бъде убит, тогава мюсюлманинът, който го е убил, ще падне по своя ранг на същия, като на този невярващ човек. Преди неговото изповядване на вяра, докато той ще се издигне до ранга на мюсюлманин. Това е било и едно прекрасно учение на Светия пророк Селам. Но днес в Пакистан ахмадите са подложени на най-жестоките зверства от ръцете на така наречените мюсюлмански духовници и тези, които следват тези духовници, трябва да се събудят и да обърнат внимание. Веднъж по време на битка, един от сподвижниците му удря неверник с копието си и го убива дори след като той бързо изразява вярата си в единия Бог. Когато инцидентът е бил стигнал до знанието на Светия пророк, салалаху алейхи ва салям, той го попитал дали е убил човека, въпреки че е заявил своята вяра в единия Бог. Сподвижникът отговорил утвърдено, че също така казва, че така този човек е изразил вярата си само от страх, виждайки меча на противника. Светия пророк салалаху алейхи ва салям е казал, че е трябвало да отвори гърдите на мъжа и да погледне в сърцето му ли, за да види какви са истинските му намерения. Светия пророк салалаху продължавал да повтаря това на сподвижника си. Но толкова, че сподвижникът казал, че би искал да е приел исляма само на този ден и по този начин да избегне
недоволството на светия пророк салалаху алейхи ва салям. सिफात खासा उलूहियत दूसरों की तरफ मंसूब कर दिए जाते हैं। इबादत यानी मोहब्बत और इताअत जो दरअसल अल्लाह ताला का हक है, इसमें गैरों को शरीक बना लिया जाता है। इंसान जो इसका बंदा था और उसकी मर्जी पूरी करने के लिए आया था, Светия пророк салам е казал, че нещо, от което या най-много се страхува за своя народ अपने आप को इस मुकाम से е बहुत नीचे गिरा देता है ширкът, जिस पर खड़ा होने съдружаване на съдружници, равни на Бог. नाजायज तसर्रुफ Сподвижниците попитали какво е този ширк. जुल्म है। हकूकुल्लाह में Светия пророк салам е казал, बढ़कर जुल्म है। че това е показност, हकूकुल इबाद में जो जुल्म है वो तो है, लेकिन अल्लाह के за да се покажеш. को ना सही तरह अदा करना ये भी Деня на страшния съд ये जुल्म का मफहूम है। Бог ще каже на онези хора, които са се показвали, да отидат при онези хора, пред които са се показвали, и да видят आयत дали могат да намерят दाल करते हुए някаква награда при тях. कि ईमान कामिल वो है जो По този начин светия пророк салалаху алейхи ва салям е अमनो учил, че कामिल ईमान показването пред другите с надеждата да спечелим тяхната शिरक और जुल्म की благосклонност ईमान също се равнява कामिल नहीं на जब तक कि एक तरफ अमाल съдружаване с Бог. और दूसरी तरफ वो हर किस्म के जुल्म से खाली नहीं, क्योंकि शिरक और गुनाह И когато беше разкрит следния стих от Корана, बस онези, които вярват и не смесват вярата си с несправедливост, होने का मयार те ще имат мир и са напътени. अबू हुरैरा ने बयान किया Сподвижниците разтревожено फरमाया казали на светия пророк салалаху алейхи ва салям, आदम ने मुझे झुटलाया, че всеки ये मुनासिब नहीं था, по един или друг начин, उसके लिए मुनासिब नहीं था, дори несъзнателно, उसका मुझे झुटलाना है върши несправедливости. कि मैं उसको हरगिज दोबारा पैदा Тогава Бог разкрил друг стих, दोबारा в който казал, बात जो है ये съдружаването с Аллах झुटलाना है, जिस तरह е голям грях. और जो इसका मुझे गाली देना है तो इसका ये कहना है कि उसने एक बेटा बना लिया है, हालांकि मैं बेनियाज हूँ, मैंने ना जाना और ना जाना गया और ना ही По कोई този начин ना Аллах обяснил, че और ना वो जना गया है। предписването на съдружници равни на Бог е сериозна करते एक जगह मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं несправедливост, कि अल्लाह ताला फरमाता है която трябва да се избягва дори в वो най-финните हस्ती है जिसके सब मोहताज हैं и और проявления. किसी का मोहताज नहीं। В своя коментар इस अकल इबारत को на Сахел Бухари, इबारत है Хазрат Валилулlah एक सतह Шах भी नहीं, देखना चाहिए किस लताफत Вазиранху से обяснява, че की несправедливостта, т.е. दूध हजरत बारी का думата зулум, означава अल्लाह ताला неправилно поставяне или злоупотреба с нещо पाक कर от подходящото му място कि शिरकत или употреба. चार किस्म पर है। В обяснението за неверието куфър, приписването на съдружници अदद में на Бог तादाद में е определено като най-голямата форма на неверие. बुलंद होता है, कभी नस्ब में По подобен начин, कभी обяснението и за несправедливостта с зулум показва, че приписването на съдружници на Бог е най-голямата форма на несправедливост. Това са финните детайли и аспекти, върху които всеки човек трябва да размисли и да използва това размишление
за да анализира собственото си състояние. Имам Бухари обяснил истинската вяра като това, което е напълно чисто и свободно от всякаква форма на свързване на съдружници с Бог и е допълнение от добрите дела. Това е стандартът, който Светия Пророк салалаху алейхи ва салям е проповядвал. Така е записано, че Светия Пророк салалаху алейхи ва салям е обяснил, че Аллах е казал: човек, който ме отрича от въдния живот, а човек, който казва, че Аллах има син, всъщност проклина Бог, докато Бог е независим и самодостатъчен. Четирите вида ширк и установяването на истинското единство на Бог. Обещания Месия Хазрат Мирза Гулам Ахмад е написал относно сура Кул Хуваллаху Ахад, сура Ихлас, трябва да се отбележи колко сбито в това кратко изявление е показано, че съществото на Създателя е свободно от всякакъв вид асоциация и асоциациите могат да бъдат 4 вида. Те могат да бъдат по отношение на брой, ранг, произход или действие, и следствие в тази сура е заявено, че Бог е свободен от такива мисли с всички тези видове асоциации. Става и ясно, че Той е единственият по брой, а не 2 или 3. Той е помоленият от всички. Той сам е само съществуващ, докато всичко останало е условно и смъртно и винаги зависи от Него. Той е, което означава, че няма син, който може да претендира да бъде негов партньор. И той е, което означава, че няма баща, който да споделя неговата сила. И той е, което означава, че никой не може да му бъде равен в неговите дела, за да претендира за партньорство с него. Поради тази причина, по този начин е станало ясно, че всемогъщият Бог е свободен от асоциации, с който и да е от 4 вида, и е един без асоциация. Записано е, че веднъж Светия Пророк салалаху алейхи ва салям назначил някого за водач на експедиция и винаги, когато водил своята група в молитва, той винаги рецитирал сура Ихлас. От свещения Коран. След завръщането си от тази експедиция, това било съобщено на Светия Пророк салам и Светия
Пророк Селам им казал да попитат защо е направил това. Мъжът отговорил, че го е направил, защото тази глава изброява качествата на милостивия Бог и той намирал удоволствие в рецитирането й. Светия пророк Селам им казал да съобщят на мъжа, че тъй като той обичал Божието единство, Бог също го обича в замяна. И подобно е казал и Хазрат Анас бин Малик разияланху. Имаше един човек от ансарите, който ги водеше в молитва в джамията и всеки път, когато трябваше да им рецитира сура по време на молитва, започваше с рецитиране на "Кажете, че той е Аллах, единственият", докато не свърши, след което рецитирал друга сура след нея, т.е. сура Ихлас е рецитирал "Кул хуаллаху ахад Аллаху самад". Той правеше това във всяка молитва и неговите сподвижници му говореха и казваха, че рецитирай тази сура. Трябва ли да я рецитираш или да я оставиш и да рецитираш друга сура? Той казал, няма да я оставя. Ако искате да ви водя в нея, ще го направя. Ако не ви харесва, ще ви оставя. И те го смятаха за най-добрия сред тях. И не им харесваше идеята някой друг да ги води. Така че когато пророкът салалаху алейхи ва салям е дошъл при тях, те го информираха за случилото се и той казал: "О, еди си кой, какво ти пречи?" Светия пророк салалаху алейхи ва салям попитал: "Какво ти пречи да правиш това, което са ти казали сподвижниците? Защо рецитираш тази сура във всеки един рекат?" Той казал: "О пратеник на Аллах, наистина го обичам", и пратеникът на Аллах салалаху алейхи ва салям е казал: "Любовта ти към него ще те въведе в рая." Светия пророк салалаху алейхи ва салям е обявил глава 112 от свещения Коран, сура Ал-Ихлас, която подчертава единството на Аллах за 1/3 от свещения Коран. Това не означава, че тази глава е точно 1/3 от целия текст на Корана, но хвърля светлината върху важността на неговото послание. Тази глава показва, че в света е трябвало да има две безредици. Първо, присъединяване към Аллах като съдружници, и второ, пълно и откровено отхвърляне на съществуването на Аллах. Тази глава напълно разсейва и опровергава и двете тези безредици. Обещания Месия алейхиссалам е написал, че знае със сигурност, следователно, че сигурността на Таухид може да бъде постигната само чрез пророк, както нашия светия пророк салалаху алейхи ва салям е убедил атеистите и езичниците на Аравия в съществуването на всемогъщия Бог, като им показал хиляди небесни знамения
Дори до днес истинските и съвършени последователи на светия пророк салалаху алейхи ва салям представят тези знамения на атеистите. Това, което наистина е вярно, е, че докато човек не наблюдава живите сили на живия Бог, Сатаната не напуска сърцето му, нито истинският тухид влиза в него, нито може да бъде убеден със сигурност в съществуването на Бог. Този чист и съвършен тухид се постига само чрез светия пророк салам. В тази епоха, когато не само силите на Гог и Магог отклоняват вярата в Бог, значението на деня на обещания Месия, тази епоха, за съжаление, дори сред мюсюлманския свят, единството на Бог е изгубено. Поради тази причина Аллах е изпратил обещания Месия, алейхиссалам, да съживи същото послание за единството на Бог, донесено от светия пророк салалаху алейхи ва салям. Като Ахмади, ние можем да отдадем дължимото на клетвата си за вярност към обещания Месия алейхиссалам, само когато истински и твърдо подкрепяме единството на Бог. 23 март се отбелязва деня на обещания Месия алейхиссалам. Трябва да помним, че за да бъдем истински последователи на обещания Месия алейхиссалам, не само трябва да провеждаме програми в негово честване, но и трябва да изпълним целта, за която е дошъл, като установим и поддържаме единството на Бог в нашите домове, общества и света като цяло. Аз се моля Аллах да даде възможност на мюсюлманите да разпознаят обещания Месия алейхиссалам, за да приемат единството на Бог и да пробият в тези сили на Гог и Магог. Светия пророк салам е казал, че Аллах е благословен и благосклонен. Той Всевишният е казал: о сине на Адам, наистина докато ме зовеше и се оповаваше на мен, аз ти прощавах. Независимо какво може да ти се е случило, и нямах нищо против, о сине на Адам. Ако греховете ти стигаха до небесните облаци и тогава потърсеше прошка от мен, аз щях да те простя и нямах нищо против. И така, сине на Адам, ако дойдеш при мен с грехове, почти колкото земята, и после ме срещнеш, без да ми се дружаваш нищо, аз щях да дойда при теб с прошка, почти толкова голяма, колкото е тя. Обещания Месия е написал, учението на светия пророк салалаху алейхи ва салям е, че греховете се премахват чрез твърдението, че няма достоен за поклонение освен Аллах и Мухаммад салалаху алейхи ва салям е пратеникът на Аллах. और ला इलाहा इल्लल्लाह को एक तरफ रख दो तो ला इलाहा इल्लल्लाह का पलड़ा भारी रहेगा। हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम
Реалност е, че този, който вярва в Бог като един безсъдружник и че Мухаммад е пророк на Аллах и е бил изпратен от същият всемогъщ и единствен, несъмнено ще постигне спасение, ако умре с тази вяра. Няма спасение под небето чрез жертви на някого и никой не може да бъде така, както мисли, но да вярваш, че Бог е един безсъдружник и толкова състрадателен и че по неговата голяма милост, за да спаси света, би било заблуда, той е изпратил своя пратеник, чието име е Мухаммад салалаху алейхи ва салям, е избранникът, е доктрината, чрез придържането към която тъмнината на душата се премахва и егото се заменя с вяра, с вярата в единството на Бог. В крайна сметка, всемогъщият подем на единството се разпростира върху цялото сърце и небесен живот започва в този самия свят, като наблюдавате, че с появата на светлината, тъмнината изчезва. По същия начин, когато яркото отражение на няма друг Бог освен Аллах падне върху сърцето, тъмните страсти на егото изчезват. Същността на греха е, че има смут в страстите на егото, като се поддадеш на тях, а значението на фразата няма друг Бог освен Аллах, произлизащо от различните значения в арабския лексикон, е, че няма никой, когото да желаеш, обичаш, почиташ или се подчиняваш, освен Аллах. Очевидно е, че тази концепция е напълно противоположна на реалността на греха и неговия истински източник. Ако човек с искреност на сърцето си установи това значение в душата си, тогава непременно всяка противоположна концепция ще бъде изгонена от сърцето му, тъй като противоположностите не могат да съществуват заедно, когато страстите на егото са изключени. Това е състоянието, което се нарича истинска чистота и истинска праведност. Целта на втората част, т.е. да се вярва в Божия пратеник, е вярата да може да се утвърди в Божието Слово, защото е необходимо човек, който изповядва и желае да стане послушен слуга на Бог, да вярва в Божиите заповеди, а вярата в Божиите заповеди не е възможна без вяра в този, чрез когото са били предадени заповедите. Това е истинският смисъл на същността. Записано е, че светия пророк салалаху алейхи ва салям се е молил сутрин. Стигнахме до утрото, следвайки истинската религия на Ислама, утвърждаването на Божието единство.
религията на нашия пророк Мухаммад салалаху алейхи ва салям и обреда на нашия баща Авраам, който не беше един от политеистите. Това е само една молитва сред многото, които светия пророк салалаху алейхи ва салям е рецитирал при всеки повод в живота си, което е ясно отражение на неговата постоянна осъзнатост за Бог и неговото единство. Светия пророк салалаху алейхи ва салям никога не е пропускал възможност да дава пример и да проповядва единството на Бог. Това е било до степен, че дори противниците на светия пророк салалаху алейхи ва салям и неговите критици приемат, че той е бил истински отдаден на Бог. Дори френски историк, който е бил критичен към светия пророк салалаху, е трябвало да свидетелства, че никога не е виждал преданост към Бог по същия начин, както той през целия живот на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Именно тази страстна преданост към единството на Бог е довела до това светия пророк салалаху алейхи ва салям да бъде смятан за съвършения човек. Неговата мисия е била да установи и проповядва и разпространява по целия свят едно послание, единството на Бог, че дори последното послание на светия пророк салалаху алейхи ва салям към неговия народ преди смъртта му е била да не го прави обект на поклонение и да присъединява съдружници към Аллах, както последователите на предишните религии са правили със своите пророци. Светия пророк салалаху алейхи ва салям каза, че това няма да му хареса и всъщност ако някой го направи обект на своето поклонение, тогава душата му ще го прокълне. Това е степента, до която дори в последните си думи светия пророк салалаху алейхи ва салям е бил загрижен да гарантира избягването на всякаква форма на присъединяване към Бог. Така, именно тази страстна преданост към единството на Бог е довела до това, че светия пророк салалаху алейхи ва салям да бъде смятан за съвършен човек. Неговата мисия е била да установи и проповядва и разпространява по целия свят едно послание, единството на Бог. Дори последното послание на светия пророк салалаху алейхи ва салям към неговия народ преди смъртта му е било да го направи обект на поклонение и да присъединява съдружници към Аллах, както последователите на предишните религии са правили с своите пророци.
Светия пророк Селем каза, че това няма да му хареса и всъщност, ако някой го направи обект на своето поклонение, тогава душата му ще го прокълне. Това е степента, до която дори в последните си думи Светия пророк Селем е бил загрижен да гарантира избягването на всякаква форма на присъединяване към Бог. Като тези, които са приели истинския слуга на Светия пророк Селем, който ни е насочил към разбирането на истинското единство на Бог, както е проповядвано от Светия пророк Селем. Наш дълг е да поддържаме истинското единство на Бог в света днес. Във всяка негова дума и израз е било да утвърди единството на Бог и произнася величието на Бог. Че дори последното послание на Светия пророк Селем към неговия народ преди смъртта му е било да го направи обект на поклонение и да присъединява последователите си от предишните религии са правили със своите пророци. Светия пророк Селем му е казал, че това няма да му хареса. Всъщност, ако някой го направи обект на поклонение, тогава душата му ще го прокълне. Това е степента, до която той дори в последните си думи Светия пророк Селем е бил загрижен да споменава избягването на всяка форма на присъединяване и равенство към Бог. Като тези, които са приели истинския слуга на Светия пророк Селем, който ни е насочил към разбирането на истинско единство на Бог, както е проповядвано от Светия пророк Селем. Наш дълг е да поддържаме истинското единство на Бог в света днес. Хазрат Муслим Мауд е написал, че величието на Аллах трябва да се изразява, че реалността, който вярва в Бог, че е един без съдружник и че Аллах е един без съдружник и че Мухаммад ﷺ е негов избранник. Аллах е всемогъщ и единствен. Несъмнено ще постигне спасение човек, ако умре с такава вяра. И няма спасение под небето, ако човек не умре в такава вяра, в мисъл, че Бог е един и Мухаммад салалаху алейхи ва салям е негов пророк.
कि जिसे जानकनी की तकलीफ ज़्यादा हो वो अच्छा आदमी नहीं होता, यानी मरते वक्त आदमी крайна сметка могъщият मगर जब मैंने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा единството се разпростира върху цялото сърце आपको अल्लाह ताला के बारे в... में इतना ख्याल था कि आप и небесен живот започва в този самия свят, वो मुझसे इतना като наблюдавате, че с появата на светлината, मुमकिन है कि मेरे मर्तबा के मुताबिक тъмнината изчезва по същия начин, इसलिए когато яркото отражение आपके на से अल्फाज निकलते थे няма друг Бог освен Аллах यहूद और नसारा पर लानत и падне върху сърцето и тъмните страсти на егото बार изчезват. बार यही फरमाते थे गोया कौम को Същността на греха е, че има смут в страстите на егото, कि मुशरिकाना मुकाम में като се поддадеш на тях, а значението на фразата няма друг Бог освен Аллах, तो ये ना समझना कि मैं इससे खुश हूँ произлизащо от различните значения в ऐसा करने арабския वालों पर लानत करेगी смисъл е, че няма никой, който да желаеш и обичаш, почиташ सिर्फ ऐसा मुकाम или се подчиняваш освен Аллах. तनकीस का मूजिब हो आपकी И खुशी का ланът, това е проклятие, ако човек लानत हो умре в състояние, वक्त की लानत приравнявайки други जो लोग равни मजहब के на Бог. नहीं होते सच्चे मजहब के मतलब हिंदू हैं और वो भी मौत Но के когато डरते हैं Светия Пророк Селам फौत होते हैं तो उनकी е बदौलत казал, че в такова състояние जब खुदा का रसूल да, ако умрете в състояние и в мисъл, लानत हो че има други богове освен Аллах, то това състояние на смърт е проклятие करे и ние трябва да се спасим от такова इतनी बड़ी लानत състояние. इससे हमें बचना चाहिए लेकिन आपके मज़ार पर तो नहीं जैसा पहले मैं एक दफ़ा कह चुका हूँ И това е наистина проклятие, от което е казано от Светия Пророк Селам, че और ये човек не трябва да умира в такова състояние. बस А ние трябва да утвърдим единството на Аллах. सादक के मानने वाले हैं Светия Пророк Селам ख्याल रखना चाहिए कि हम तौहीद की हकीकत का इदराक पैदा करके आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौहीद के क़याम के लिए нека Аллах ни даде възможност इसके लिए पूरी कोशिश करके हकीकी मुआहिद बने да го направим, че тези, които са приели истинския слуга на Светия Пророк, जंग के हालात който ни е насочил към разбирането на истинското единство अमरीका और इसराइल на Бог, जो है да е проповядвано както е от Светия Пророк Селам. Наш дълг е да го поддържаме. तो इस कोशिश Сега искам да направя апел за молитви относно раздора в света. में और ख़ासतौर पर Условията на войната в света днес продължават да се влошават. जिस तरह के इसराइल के Америка и Израел са решени да установят властта си над света, किया था पहली दफ़ा особено над мюсюлманския свят. कि अब इस इलाके का И министър-председателя на Израел заяви, че तो ये когато войната срещу Палестина започна, और मुसलमान че ще променят напълно облика на арабските страни на карта на света. जा रहे हैं Това е и тяхната крайна цел. पाकिस्तान Мюсюлманският свят трябва да осъзнае посоката, в която се движи कर रहा है अमेरिका тази ситуация и трябва да се обедини. बीच में अरब मुल्कों में भी हो रहा है तो पाकिस्तान इस लिहाज से कोशिश कर रहा है Има съобщения за опити на Пакистан да посредничи за мир между Иран и Америка. गलत है Някои фракции в Иран възразиха срещу това, यहाँ तक इल्ज़ाम लगा а други в Иран стигнаха до там, че заявиха, че Пакистан се опитва да помогне на силите, तजिया निगारों които се стремят да атакуват Иран. साथ पाकिस्तान Пакистан отрече това, अमेरिकी फौजों की но врагът се стреми да се възползва लोगों की मदद कर रहा है от това несъгласие. Има голяма нужда от молитви. बात है पाकिस्तान ने इसकी नफी की Аз се моля Аллах да даде възможност उठाकर на всички истински да се молят एक दूसरे के मददगार न बन в това отношение и мюсюлманския свят да се обедини. हमें दुआओं करने दुआएं इस लिहाज से आमीन। दुआएं करने की तौफीक अता फरमाए और इस्लामी मुल्कों को वादत की लड़ी में रोने की भी तौफीक अता फरमाए الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر